Здравейте! Днес реших да ви разкажа защо ви е нужен бюджет за ремонта. И защо е хубаво да отделите една седмица, която да си подготвите разходите, да си подготвите материалите и след това много по-лесно се случват нещата, повярвайте ми. Как планираме разходите си? Всяка година плануваме, например, да почиваме, плануваме да купиме нещо за дома, плануваме обзавеждане. Да, там е много по-лесно, защото сме го правили много пъти, но когато се стигне до ремонт, хората изпадат в шок. Аз не знам колко пари ще ми трябват. Много често чувам, винаги излиза нещо непредвидено, ама и той ремонта започваш едно, после започва да ти искат много повече пари. Реално хората нормално е да се притесняват. Човек никога не знае, нали, колко допълнителни неща ще изкочат, но аз съм ви подготвила формат, в който максимално се доближаваме до разходите, които ще имате. Нали? Но при едно условие, ако наистина знаете какво искате, ако имате ясна визия за материалите, които ще използвате, ако имате ясна представа за видовете дейности, които ще се приложат, например означава ремонт на баня, например означава пребоядисване, смяна на настилка на коридор или на спалня, нали, конкретни действия, които трябва да се свършат. Тогава с моя опит и с моя бюджет, който съм ви подготвила, много лесно ще може да се ориентирате, като винаги може да си заложите някакви пари, нали, допълнителни, естествено, но честно казано съм ви включила дори най-малките детайли. Това са найлоните за покриване, тиксото за облицовка, най-елементарни неща, които наистина са едно перо, което никой не отчита и след това излизат, например, 100-200 лева, нали, цялата работа, защото вече едно тиксо не е 2 лева, ми е 4,50, нали. Като купите 10, сметнете си колко пари ще ви излезат. А наистина е нужно да се пази чисто, защото след това много по-лесно ще се почисти основно и няма да има замърсявания на новите плочки и новите стени. И другото нещо е периодично чистене, нали, но това се договаря предварително. Исках да споделя с вас, че бюджета не е труден за плануване, не е нещо страшно, не е нещо непостижимо. Винаги може да си планувате бюджета преди да започнете. Не е нужно и да започвате. Винаги може да знаете колко пари ще са ви нужни, в какъв период от време, колко материали, може да си купувате материалите поетапно и след това, когато сте готови, да започнете самия ремонт. Но ще имате пълна яснота. Както, например, си резервирате почивката през декември или през януари за през юли или август, знаете колко ще ви струва пътуването, знаете колко ще ви струва нощувката, храната, хранодена, престоя и взимате някакви пари, сума пари там, нали, за самото пребиваване. Е, такова нещо и моя бюджет. Така че съвсем спокойно може да се възползват от моя опит, натрупан, който да го изговориме, да го напишем. Ако не можете сами, естествено, аз мога да ви съдействам, така че бланката е елементарна. Дори да нямате опит с екселски таблици, изобщо не е трудно. Има си подробно обяснение. Просто трябва да въведете размери, просто трябва да въведете цена на материали. Няма нищо сложно. Всичко е изчислено. Колоните, които не трябва да се пипат, и клетките, те са замразени, така че няма никакъв проблем и няма нищо страшно. Ако имате желание, съм на разположение. Чао!